Аз съм Даниела Минковска. Аз се казвам Гради Градев. Казвам се Жустина. Казвам се Калян Петров. Аз съм Катя Тодорова от Суперхостинг. Аз се казвам Кристалин Челдаров. Казвам се Любомир Досанов. Казвам се Никола Вълчанов. Казвам се Методи Древски. Здравейте, аз съм Петър Шарков. Смятам аз и моя екип Девин за място, което изолира от ежедневната напрегнатост, ежедневната обстановка, а за един творец, било то графичен дизайнер или програмист, е много важно да бъде в творческа атмосфера. Реших, че там мога да се срещна с талантливи деца, които могат да се справят с нови предизвикателства, с нови инициативи и приех с удоволствие да участвам. И най-важното самочувствие, защото само когато имаш самочувствие, тогава можеш да продължиш да се развиваш в някаква сфера, да знаеш да можеш. Ентусиазъм. Това е най-важното, защото винаги когато започваш, ти трябва много енергия и много ентусиазъм. Без значение колко пъти ще сгрешиш, колко пъти ще опиташ отново. Очаквам да дойдат едни много проактивни деца, много мислещи, знаещи и можещи. Да обира най-добрите от най-добрите.